Много често получавам въпроси от колеги. Крис, каква е дигиталната академия? Какви са нещата, с които може да са ми полезни? Изобщо тя за мен ли е тази академия? Аз не съм много добре с компютрите, нали знаеш? Изобщо мога ли да ползвам нещо от нея или по-скоро тя е за друг тип хора, които са по-напреднали и така нататък. Права първото от поредица видеа, които ще покажат какво всъщност е дигиталната академия и с какво може да бъде полезна на всеки един колега. Как буквално Крис ни хваща за ръчичка или пък някой от екипа на Крис и ни превежда в една тема, в която конкретно имаме нужда да натрупаме знания, умения. Например, имаме за цел да правим нещо по скоростна кутия. Има конкретно обучение. Крис ще те хване за ръчичка и ще те преведе през стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3. Накрая, като минеме всички стъпки заедно и теглиш чертата, проблема ще бъде решен. Това, което ти дава академията, е една сигурност и 24-часов съпорт за нуждите, които можеш да имаш, свързани с автомобилите от Volkswagen групата. Нещо, което е безценно и нещо, което ако аз имах като инструмент преди 10 години, когато трупах своите знания и умения, щеше буквално да ме сложи в бързата лента и щях само да дам газ. За съжаление, тогава нямаше такива инструменти и всичко, което учех, беше чрез източници, които трябваше да превеждам и така нататък, докато академията е на български език. Нещо, което е изключително важно за всички колеги, които не са смогнали да научат английски език, немски език и така нататък. Изцяло всичко е на български език. Първото видео ще засяга курса за работа с диагностика. Защо тръгвам от него? Защото вярвам, че диагностиката е основополагащо за работата по съвременните автомобили. ODIS е системата за диагностика в оригинален вид на Volkswagen Group. Имаме един курс, който ни помага за това както да стартираме работата с ODIS, така и да се движим по различните стъпки, които могат да ни потрябват. Какво имаме в този курс? Имаме урок, който е въвеждащ, обяснява ни какво ще има в курса, какво ще може да научим и така нататък. След всеки урок има коментари, съответно имаме затворена група с механици, може да се обменя опит и така нататък. Първият урок е, разбира се, съвсем логично, необходими ресурси за започване на работа с ODIS. Споделям всички тестови решения, които съм имал на базата на десетки тестове с колеги не само от България, ами и по целия свят. Кое работи, кое не работи, какви са бюджетните решения, кои донгали работят, кои не работят, кои са нещата, които може да вложим пари, да се прецакаме, да е причина да спрем да работим с оригиналната диагностика и така нататък. Абсолютно всичко споделям в урока необходими ресурси за започване. Споделям какви са видовете, какво точно се случва, кои са оригиналните решения, кои са бюджетните решения. Описвам за всеки един кое как работи, защо работи. Неща, които са безценни като опити, няма как да ги има един човек, който те първа започва и се чуди какво да вземе, как да го вземе, как да го направи, ама то е много трудно да се сетне. Крис, ако продаваш готов ODIS, искам да го купа. Аз не знам какво точно трябва да взема. Много често това го чувам от вас, колеги и така нататък. Затова директно споделям какви са стъпките с решение 1, решение 2, решение 3. Буквално си взимаш готово работещо решение. Ето виждаме тук, даже в OLX може да се намерят някакви решения. Покупна цена около 500-600 лева, нещо, което всеки един може да отдели от бюджета. Какъв лаптоп ти трябва? Споделям всички изисквания за лаптоп, какво точно има, защо има различни коментари отдолу на колеги и така нататък. След това, нещо, което е безценно, директно имаш
последната версия на Одис за изтегляне с стъпки, кое, как, защо, какво работи стабилно, как да го инсталираш, какво да направиш, имаш видеоурок за всяка една стъпка. След като инсталираш, след като си подготвил, след като си се оборудвал с необходимото оборудване, имаш урок за първи стъпки. Аз се уча да работя с Одис. Уроците в Одис са под формата на видеоматериали. Имаме текст въвеждащ, имаме и видео. А буквално тук в... Здравей! Това е първото видео от поредицата. 5 минути близо обяснявам какво представлява, как се работи, какви са бързите стъпки, какво трябва да знаем, как може да работим ефективно с режима. Буквално човек, който има не е видял Одис, изглеждайте този материал, вече знае как да работи, а не първо да се лута в програмата, да се чуди, ама са това къде е, ама това къде е, ама тук това за какво се ползва. Не, нещо, което отнема стотици автомобили да бъдат закачени, да бъдат прочетени, да бъде разучена програмата и така нататък. Нещо, което скъсявам буквално годините в търсене на различните екстри, нарочно казвам екстри към Одис, защото Одис е многокомпонентна диагностика и разполага както с процедури за откриване на проблема, така и с технически данни, характеристики за всеки един модул и така нататък. Така че Одис е една безкрайна планета, която може да ни помогне почти винаги във всеки един казус, който имаме. И буквално стеснявам тук всичко, което ще ни отнеме супер много време в 35 минути. Нещо, което е безценно. Ето виждам отдолу, отново има коментари на колегите. Към всеки един урок или към повечето уроци имаме конкретен тест, през който може да провериме своите знания и да си дадем самооценка на това, което сме научили. Също и платформата ни помага, ако има някакви грешки, съответно ни казва аджаба, тук върни се, напрегни и така нататък. Академията е изключително интуитивна и тя е направена за теб и за това да можеш много бързо да учиш неща, които обикновено отнемат години и супер много казуси, които трябва да ти минат през ръцете. Тук имаме следващия урок, къде живеят модулите, всеки модул си има адрес, както знаем, например, в една жилищна кооперация, в един вход, в различните апартаменти живеят различни модули. Така, в първи апартамент ще живее двигателния компютър, във втори скоростната кутия и така нататък. Това е хубаво да го знаем, за да може лесно и бързо да се ориентираме в списъка от модули. Тук споделям абсолютно всички модули, зависимости, ако има някакви неща, които на мен са ми правили впечатление във времето, някакви работи, които са ме спъвали, отнемали са ми време и така нататък. Следващия урок, който следва, е урока за Security Access кодовете. Това са кодове за достъп до определените модули. Ако искаме да кодираме, да адаптираме и така нататък, различните модули имат различни кодове за достъп. Тук споделям една таблица с абсолютно всички кодове за достъп в различните модули, различните години, нещо, което е безценно. Ако тръгнем да търсиме само единствено код за конкретен модул в интернет, може да изгубиме буквално целия ден в търсене. Тук с един бутон лесно може да намерим. След 2019 година тези кодове се превръщат в SFD токени. Обяснявам какво е SFD, кои модели обхваща, защо ги обхваща и така нататък. И отдолу имаме видео урок как се работи. Днешния епизод на SFD, какво ми трябва, за да мога да работя и така нататък. На всеки един урок се е с аудио, обяснявам се кратко, кое, как, защо, какво, защо, така че да не може да се сбърка в нито един момент от задачата. Тоест, за да си сбъркал, не трябва да внимаваш. Така са буквално абсолютно всички
уроци. Имаме от най-елементарните уроци как се зануляват сервизните интервали при различните модели, как се подкачва гориво до работа свързана с и сложни процедури като адаптации, кодиране. Тук горе имаме една търсачка. Например, ще напишем S-Tronic. Ето виждаме, имаме базови настройки след смяна на сенител или Mechatronic. Имаме различни процедури за смяна на ремонтен комплект. Например, какво трябва да се направи, какви са стъпките, обучаване след смяна на Mechatronic, как се ресетва AdBlue, съответно при невъзможност за запалване, процедура след смяна на резервуар и модул в платформите A4, A5, Q5, различни грешки, нещо, което е безценно при грешка, еди каква си. Разсъждения, какво, как, защо, какво е довело тази грешка, какво ако сменим ще се прецакаме. Споделям буквално абсолютно целият ноу-хау тук, който имаме с екипа и с тези обучения обучаваме и нови хора, с тези обучения съответно си припомняме добре познати и забравени стари неща в екипа и така нататък. Тоест това е инструмент, който на ежедневна база работим в екипа на DAS Auto с него. Така че тук споделям абсолютно всичко. Няма тайни, няма неща, които да си запаза за себе си или пък някой от екипа да си запази за него и споделяме всичко. Целта е взаимно с всеки един, който е влязъл в академията, да вървим напред и да постигаме високи резултати. Както казах, от най-елементарните казуси до много така задълбочени и отнемащи време в търсене неща, кое как да стане и защо да стане, споделям в различните уроци. Тук много често колеги ми питат, Крис, купих си обучението, гледам го през телефон, как мога да си достъпа съответно уроците. Ето тук горе от бутона съдържание цъкаме и тук са всички уроци, които има в определен курс, който си закупил. И с това обобщаваме този първи урок за работа с диагностика, един от поредицата за работа с Дигиталната академия за механици и с какво може да ни бъде полезна тя. Това, което горещо ти препоръчваме, цъкни линка по-долу и виж как да станеш част от Дигиталната академия за механици.